българската национална телевизия представя. Пепа пипа попа попа, помога да ти я направя на 9-8. Пепа пипа попа попа, пепа пипа попа попа. Защо за много пари, да ги трупаме само тъжи. И си слагахме бира по косите, за да стане такава лъскава. Ден си, приятели! Всеки ден, че ден без петък, от 20 дни само бъдете.